Когато Венера преминава през Везни, последната декада на зодиите може да очаква неочаквани обрати в любовта и хармонията. Останете до края, за да разберете какво ви предстои. Везни. Венера в твоя знак ще ти донесе повече чар и желание за хармония, но ще трябва да отстояваш личните си граници и да не се раздаваш прекалено за другите. Скорпион. Очаквай засилена нужда от вътрешен баланс и спокойствие, като ще е важно да се освободиш от стари емоционални тежести и да се грижиш за себе си. Стрелец. Ще се появят нови възможности за хармонични приятелства и сътрудничества, но не забравяй да бъдеш честен и открит в отношенията си. Козирог. Професионалният ти живот ще изисква повече дипломатичност и търсене на компромиси, като успехът ще дойде чрез справедливост и уважение към другите. Водолей. Периодът ще ти донесе вдъхновение за нови знания и пътувания, като хармонията ще бъде постигната чрез откритост към различни гледни точки. Риби. Ще се наложи да търсиш баланс в дълбоките си емоционални връзки и да работиш върху доверието, като избягваш да жертваш себе си заради другите. Твоята подкрепа е безценна. С абонамента си ще бъдеш винаги сред първите, които получават нови дози вдъхновение.